кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. През днешния ден още един добър знак за бъдещи проекти на профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич. Това се случва на връх 105 годишнината на гимназията. Димитър Аврамов, преподавател в Национална спортна академия и бивш възпитаник на Петричката гимназия, застана в основата на установяването на партньорски отношения между гимназията и посолството на Република Корея в България. В тази връзка писмо от ръководството на профилирана гимназия Пейо Яворов до посолството е изпратено в края на миналата година. По този повод на посещение днес в гимназията дойде и представител на посолството, третият секретар и вице-консул Ли Ю Джин. Тя беше посрещната по български обичай и със специална фолклорна хореография. Добре дошли в нашата гимназия. За нас е изключителна чест вашето присъствие и огромно удоволствие. Благодаря ви. Благодаря. И за нас е огромна чест да бъдем с вас. Благодаря много за поканата и вашия интерес. Благодаря. Заместник кметът в ресор хуманитарни дейности Нина Попова приветства също Ли Ю Джин в Петрич от името и на общинското ръководство. Ли Ю Джин разгледа в рамките на визитата си историческия музей в града и археологически обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.